Аз съм боец, който обича да мисли. Не харесвам бойци, които се хвърлят с главата напред. Безусловно възхищавам се на такива, намирам ги за атрактивни, но това е най-опасното в спорта. Когато залагаш всичко в една карта, стъпваш напред и или печелиш, или губиш. Аз предпочитам предварително начертан план, подхода, в който увеличавам шансовете си максимално. На години някъде се занимавам с бойно изкуство и като всяко дете минах покрай тогава актуалните карате и джудо. На по-късен етап се занимавах с ушу и от тук от там крадях и от залети по бокс, кикбокс и борба. Професионално се занимавам с финанси, инвестиционен консултант съм. Може да се каже, че това са двете големи любови в живота ми – спорта и финансите. Няколко пъти съм имал инциденти в кавички на работа, когато съм провеждал срещи с клиенти или колеги, костюм, с очила и с огромна синена под окото или с изкривен счупен нос или с аркада. Така събирам доста странни погледи в такива моменти. Тази вечер мотивацията ми е да премеря сили с, може би, най-добрия грапер, който се е състезавал в България, говоря за ММА. И тъй като играта на земя е моя страст, съм изключително мотивиран да го надиграя точно в този аспект. Опасен съм, защото няма да се подам на емоциите, защото постоянно ще преценявам ситуацията и защото ще успея да намеря вярното решение във всяка. Тази вечер ще победя. Това е сигурно. Николай Подручански! Българските бойци са доста корави, изключително здрави психически и физически, но въпреки солидната си база, играта им на земя все още не е достатъчно развита. Точно за това изкарах последната половин година тук, за да им помогна да вдигнат нивото и мисля, че матчът определено ще бъде на ниво. Имах шанса да се запозная и с опонента си. Супер свястен тип, но в клетката. Там няма приятели. Отвън можем да се смеем заедно, но влезем ли, войната започва. Роден съм в Гърция, но в последните 6 години обикалям света и се прехранвам, като преподавам бразилско джиу-джитсу. Получих черния си клон от Драколино, от Грейси Баха. Той е един от най-уважаваните инструктори в света и съм горд, че тази вечер ще мога да защитя честта на клуба му. Състезала съм се навсякъде, всъщност почти във всяка държава, в която има джиу-джитсу. Штатите, Канада, Япония, Китай, Близки изток, Северна и Южна Африка, Европа, Нова Зеландия, Австралия, навсякъде. Избрах този начин за живот, защото той събира всичките ми страсти в едно. Пътуването, срещането на нови хора, приемането на нови култури, пробването на нови неща и в същото време здравословния начин на живот и джиу-джитсуто. Това, че обичам нещата, чрез които живея, е най-важното за мен. Да, ММА е много различен спорт от джиу-джитсуто, но за мен тази вечер е тест. Освен това, името на състезанието е Real Pain. Това е и отбора, в който преподавам сега, така че ще се радвам да защитя честта му и да покажа силата му. Основните ми задачи сега са две. Да се забавлявам и, разбира се, да размажа противника си. Димитриос Ситос!
Дами и господа, в следващата среща, категория до 80 кг, в синия ъгъл, един от пионерите в ММА у нас, треньор в своя клуб Десант Варна. Двубоят му тази вечер ще бъде последен в кариерата му. Отдава се на треньорската си дейност. Дами и господа, аплодисменти за Николай Доброджански! В червеният ъгъл, неговият опонент с черен колан по бразилско жиу-джитсу, гост-инструктор в Real Pain през последните 6 месеца. Участва в множество ММА и муай-тай състезания. В червеният ъгъл, Димитриос Цитос! Започва и седмата среща. Втората с международно участие тая вечер. Между Николай Доброджански и Димитриос Цитос. Доброджански е много опитен състезател. Един от пионерите на ММА в България. Росе. Да, аз съм имал матч с него. Доста опитен състезател. Той ще предпочита играта горе в стойка, доколкото неговият опонент, той, както ви чухте, черен колан жиу-джитсу, доста добър на земя. Ще предпочита долу на земята да свали играта. Доколкото чух, Доброджански си, поне така, говореше преди матча, че ще играе навсякъде, но все пак наистина е по-добре, по-добре да запази играта в стойка. И той там ще се концентрира да игра. Ето Цито се опитва да направи тейкдаун. Добра защита на Доброджански. Сега ще използва и клетката. Трябва да използва, поне да закрепи. На всяка цена. Ето сега трябва да бръкне под мишница, да изправи нагоре. Че дава крака и така може да го хвърли. Цитос, ако го издърпа, тейкдаунът ще стане. За сега добра защита. Кука опита и стана. Стана и въпросът е, че трябва да става веднага. Пак Доброджански добре става. Тито схъби доста сила в тези сваляния, те от тук. Колена в колена са Доброджански. Много добри колена, много добре работи. И мисля, че взе много добър превес. Да. Много добър ground and pound. Цито се е зашеметен. Много добър ground and pound. И закономерно взе в срещ. Много добра победа на Доброджански. Какво ще кажеш, Росене? Добра победа и бърза. Аз мислих, че... Да, беше изпаднал много в глуха защита. Вкара доста силни удари Доброджански. Мислих, че ще е по-спорва на тази среща. Ти? Аз мислех, че ще е по-спорва, но просто той изпадна точно в глуха защита. И за не това е много рефера... добре подготвен стойка изглежда Цито. Въпреки, че нямаше поражения по лицето, можеше още малко да ги остави сега. Опита типично да направи някакво тейкдаун, но добра защита на Доброджански. Мики Доброджански много добре се изигра. Ето, два удара с коляно, легна на гръб и довърши, там. Много добър граунден паунд на земята. Перфектен граунден паунд. Бърза среща. Бърза победа за Доброджански. Дами и господа, победа с технически нокаут за Николай Доброджански. Следващата ми благодарност за господин Христо Христов, който, въпреки че не съм се бил 3 години, кое този риск да ми разреши да играя. Много му благодаря за което. И най-накрая, но не на последно място, разбира се, благодаря на вас, зрителите. Това бяха невероятни години за мен. Завърнах се отново заради тръпката. И да се създавам за вас, благодаря ви много. Николай Доброджански, наградата ще връчи господин Марко Лейстен, председател на Европейската федерация ADCC.